Здравейте, това е втора част на Бързи коли. Забавих се малко, защото игра в една игра, която Елвис ми каза. Тя се казва... Чакай... Тънкър страйк или нещо, че е творка нещо. Който да... Оръжие. Много ми хареса и забавих се малко. Какво е кола? Къде е? Това е твоята кола! Не. Не знаете, тя е заводи тук и направо си неудобно и затова си всеки път чужда. Добре, трябва да говоря, защото става скучен тук, когато не говоря. Или не знам, пишете ми, ако не говоря, когато правя някакви неща. Не знам. Мога ли да говоря? Не знам. Ще скуча така, каква. Не знам, ще направим нещо яко, какво. Какво? Това къде си полови? Видяхте ли? Не съм аз. Играта им причинява такива неща. Играта им причинява да се чупа колата. Не дадах някакво пари за нея. Ето че малко ще правя дрифта и да видите дали съм добър дрифта. И така. Кокошка! Вижте и това като мен. Кокошка е това. Това е кокошка, верно е. Ебало кокошките. Виж, не баси ми. Май сега екранът е по-голям, на повече се вижда колата. Трябва да ми преше камера. И така, както... Какво да ви кажа... Да, и така на така. Не така, какво говоря аз вече. И пишете ми дали съм добър по каране, дали съм добър, дали добре карам, много добре. Не. Колко ми съм служил, бе? Пак тук не успях.
става? Hey, got room for one more? Alright, come on. Стой, гащи ми ще. Excuse me. Бели гащи. Като убием сега ще видим. Лов за зайци! Да, бели. Лов за зайци! Убихме един за... Тя има пари. Може да си вземе такси. Какво? Топката се движи, топката се движи. Тя чуби всичко, бе. Гледай, колата не мога да излъчва. Чао, чао, тъпкет. Чао, чао, тъпкет. Ако я изгледа това клипче, къде съм играта и направо я разбивам и се го пуснал на средно. Не е трудно, ти си го пуснал на лесно, за това казвам. И за вас ще правя клип на тази игра, защото сме камера. Трик. Ако има Холмлайн още, ще да има 50 точки. Имам време. Това е майко му, не са тия тея карачени коли. Как да го бях тази дупка, бе? Знаете, сега си ви казвам. Начин... Откачи! Верно! Yes! Успяхме! Качи колата! О, не! Тя гори! Ще избухне. Как ми заслонахме така? Как пакирах? А вода ли? Какво е? Не е само вода. Докладът ще не гръмва. Колко високо е тук? Какво става тук, бе? Видях къде да изкарам колата. Какво става с колата ми, бе? Не мога да се кача в нея. Гледай, не мога. Чувате ли копчето, дай господа? Не мога. Тъпа кола. Дори не болиш. Стара. Добре, както? Оцелих един в гол.
по принцип гумите не могат да се пукат от нищо, затова... Довете ти бях... Излъгали сме! И съм си пуснал такова кода, да знаете, че затова не умирам. Ако някой се чуди, съм си пуснал такова. Да съм безсмъртен за 5 минути. Другия път ще направим с това нещо. С този камион едно нещо, където бък се нарича. Да, като бък. Блокира на влака. Аз да се качвам моста. Ако имам време ще ви покажа. Ако имам много време. Нямам време, за това другия път ще ви покажа. Но яко ще ви харесам. На стария ми канал мога да видите. Старият ми канал е Станислав Любнов. Мога да видите какво съм направил с камиона. Аз ще направя на новия ми канал. Да остане и на новия ми канал, защото в принцип много трудно става. Ама на старият ми канал ми стана и така, на късмет. Да, точно този камион взимам и трябва да срещате на един мост. Другия път ще ви обясня утре. Да. Влака идва и... как да обясня? Бърква! На всеки му става така. Ако се питате дали не става на плей срещу спорка, да, става. Защото спитахме. Защото така ти идеш ти правим бъгове. На четвъртък ти стане. Аз казвам да ти стане. Добре. И такива неща ни говорят. Ето Марка. Точно не стигне. Няма бал за влака. Еса, Закица, ето мост си закрещиме, а влака идва. А минутите течат. Не стана.